ще му асфалтирате още малко. Тъй не са брои. Там ще не звук по зарядки. Газотувало страхи. Я в задніх Разместе там дай его шпыч, парень. Газ полегте ще отидем. Ага, опа. Скарайте го и него асфалтирайте на моя асфалтоводър. Ти ще направят по че минем алясто. Ти ще направят по... Бошо, бегал там, Бошо. Той има такова желязо, знаете. Желязо имате ли? Дете право и айде. Право и направо. Край вече и самурай ще минат.